Днес присъствах на една кръгла маса, която беше на тема за превенцията на дигиталните зависимости срещу учениците. Това беше събитие, организирано от фондация Offline Kids и програма Европа. Много беше хубаво. Много беше хубаво, скъпа аудитория, защото мисля, че бяхме правилните хора. Имаше представители, родители, експертите на модерния свят, дигиталния свят. Имаше юристи, имаше учители, имаше ментори, имаше логопеди, имаше психолози, учители от публичния сектор, директори и така нататък. Много така от елементите, които засегнахме и аз ги взех много при сърце. Така, възпитателната роля и функция, която училищата днес имат и всъщност от друга страна пък каква тогава остава ролята на родителя. Говорихме за това как всяка отрова, ако в случая говорим за интернет, за социалните мрежи и така нататък, трябва да бъде дозирана. Аз с своето участие се осмелих да предложа и конкретни техники, както за родители, така и за преподаватели в класната стая, как всъщност не да се борим с тези така или иначе навлизащи технологии. Те са навлезли вече, от които трудно бихме могли да избегнем, но всъщност как не задължително винаги трябва да ги избягваме, а всъщност да ги обърнем в наша полза. Споделих опит как с моето дете, всъщност, въпреки че и аз вечер съм изморена и може би на мен ще ми е по-лесно да си скролвам, аз избирам всъщност да пусна аудиоприказки, на които и двамата се наслаждаваме. Говорихме за ограмотяване на обществото, говорихме за развиване и подстрекаване на една такава социална емпатия. Алтернативите на телефоните сякаш ни се сториха на всички като участници все още недостатъчни. Информацията пък за родителите не е ли твърде много? Едни такива интересни казуси. Много съм щастлива всъщност, че има възможност да се доближа до други специалисти, да обединим енергия, сили и да помислим за някакви общи работещи механизми, които може да предложим на обществото. И затова и правя това видео, защото ми се иска като родител на първо място и после като учител да побутна хората, били то мои близки или далечни съмишленици, да оставят коментари, да споделят всъщност кои са техните трикове и техники, които им помагат всъщност да ограничат някак зависимостта от екрана в техните семейства. Споделяте това, всъщност се нарича взаимопомощ и това според мен е един от основните белези, които в обществото съвремето, които много ни липсват, да си помагаме, да сме взаимни, да се слушаме, да си споделяме идеите и триковете. Много е важно да се въвлечем всички заедно, както казахме днес. Много е важно учащите, учениците да бъдат част от процеса, в който ние търсим работещите механизми. Така че приветствам всички ви да коментирате, за да съберем максимум идеи и да можем да продължим в една по-ведра, свежа и по-малко дигитализирана или по-скоро здравословно, умерено дигитална среда.